Тутракан. Градът кацнал на брега на голямата европейска река, която тече от запад на изток и свързва 10 държави на Стария континент, заслужено носи прозвището Търново на Дунава. Има няколко хипотези относно произхода на името Тутракан. Една от тях го свързва с името на средновековният руски град Тмуртаракан, разположен по Северното Черноморие при днешния град Таман, близо до античната Фанагория. Името, според тази хипотеза, било донесено от руски преселници през 10-12 век. Втората версия също свързва наименованието с този град, но приема, че градът възниква още по времето на хан Кубрат на територията на Стара Велика България. Името от прабългарски произход и оригиналното название е Таман Таракан, в превод града на Таркана, който охранява, защитава. Името е пренесено с идването на прабългарите по Долния Дунав, когато е основана и българската държава. Третата хипотеза прави връзка между името Тутракан и владетелския род Тертеровци – Тертер-кан. Какъвто и да е произходът на това име, той идва от древни и тайнствени времена, за да ни направи свидетели на една от най-вълнуващите истории по бреговете на Дунава. Града съществува вече 2000 години, от средата на първи век от нашата ера. И действително е добре човек да дойде, за да може да види всички тия дадености. Преди да разлистим драматично-героичната книга на историята, да погледнем съвременното лице на Тутракан. Амфитеатрално разположен на стръмен хълм, който се спуска до Дунав, градът е обърнат към реката, което ни говори за изначалната увързаност на местните хора с Дунав. Но да не избързваме. В западна посока теренът е доста нисък, а на изток започва високата и равнинна част на Добруджанското плато, което има средна надморска височина 140 метра, а надморската височина на брега при Тутракан достига до 28 метра. Именно от тук, нагоре по Баира, полазват стръмните улички, извеждащи към равнината, където е разположена останалата част на града. Съвременните пазители на града, наследници на стари родове, чието фамилии често тежат по страниците на историята, пазят паметта за славното минало и въпреки трудностите работят от сърце за европейското бъдеще на древния град. Община Тутракан реши да реализира проекта Трансмариска древното начало, за да можем да покажем и цялата рибарска улица с бита на рибаря, съответно и римските крепостни стени, северния кастел, където се намираме, и южния кастел, който се намира в средната част на град Тутракан. Мисля, че това ще е едно добро съчетание, което го няма никъде. Мога да кажа риторично, че ние събираме Велико Търново и Етъра на едно място. И това място е град Тутракан. Защитена местност Калимок Бръшлен е създадена с цел да запази една от малкото останали дунавски влажни зони и нейното уникално биологично разнообразие. Разглежданата територия може да се характеризира като една от 10 най-представителни територии на страната. Основната консервационна стойност се обуславя от наличието на естествени блатни, крайречни и преовлажнени местообитания. Посочената територия се явява местообитание за голям брой редки в национален и европейски мащаб растителни и животински видове и орнитологично важни места. Поради наличното богато биоразнообразие, защитената местност се явява привлекателно място за осъществяване на екотуризъм. Защитена местност Калимок Бръшлен обхваща площ от около 6000 хектара. Разположена е на територията на Тутраканската низина и включва българските острови по Дунава – Мишка, Малък Бръшлен, Голям Бръшлен, Пясъчник, Безименен, Калимок и Радецки. В защитената местност флората е представена от 109 вида водорасли, 10 вида махообразни, 16 вида гъби, над 300 висши растения. Най-голямото богатство са птиците. Заради над 242 вида птици, от които 134 гнездящи, блатото до град Тутракан е обявено от BirdLife International за орнитологично важно място. Най-приоритетни се явяват орнитоложките наблюдения, поради това, че птиците са най-многобройни, атрактивни и лесни за наблюдение. Други видове, като кадроглавия пеликан и бялата лопатарка, отглеждат тук малките си.
За трети, като сивите жерави, местността се явява само междинна спирка при тяхната миграция. Наблюдават се и птици, които зимуват тук, като червеногушата гъска, морския орел, гълъбът хларопар, малкия нирец и голям брой зеленоглави патици. Наличието на тези птици през зимния период дава възможност за развитие на екотуризма и през студените месеци на годината. Тук се намира една от най-големите чаплови колонии в България, а също така и едни от последните останали вековни брястове, черни тополи и вардимски дъб в България. Защитената местност Галимох Бръшлен ще бъде привлекателна туристическа дестинация с потенциал за развитие на екологосъобразно и устойчиво земеделие, риболовът и производството на изделия от тръстика. В плана за управление са регламентирани всички дейности, които могат да бъдат извършвани на територията на защитената местност. Това включва мониторинг на компонентите на околната среда, ползване на ресурси, извършване на риболов, добиване на тръстика, билки и други. Планът предвижда 4 зони на защитената местност. Първата зона се нарича Сърцевина. Тя е с най-строго забранителен режим. Втората зона е тази за управление на биологичното разнообразие. В нея се допускат посетители, но в указаните туристически маршрути. В зоната за устойчиво ползване се допуска строителство на нови сгради и съоръжения. А в четвъртата зона са разписани условията за туризъм, за спазването на които ще следят съвременните пазители на града – днешните жители на Дунавския Търновград. По последни данни, в красивото поселище живеят малко под 10 000 души, които се гордеят, че днес Тутракан е красив и спокоен град с много забележителности. За това да се качим на атракционното влакче и да поразгледаме наоколо. Настоящата територия на града и местността около него е обитавана още от праисторическо време. Открити са важни находки от неолита и енеолита в селищната могила недалеч от Тутракан. Интересни археологически материали, открити при разкопки като каменна оброчна плочка с образа на Хеката, бронзови предмети, накити, оръдия на труда, оръжия и други, свидетелстват за интензивен живот по тези места и особено през античността. Първата поява на римляните тук датира от 15-та година преди новата ера, когато завладяват земите между Хемос, Стара планина и река Данубиус, Дунав, до Черно море. Тутракан възниква като селище с ранна Викос, село, наречено Трансмариска в средата на 1 век след Христа. То е било важна станция на военният път покрай Дунавския Лимес, римската военна граница от Сингиндинум, Белград, до делтата на река Дунав. Трансмариска за първи път е спомената в географията на Клавдий Птоломей през първата половина на 2 век. Отбелязана е и на всички римски пътни карти. Тогава е изграден и военен лагер, засвидетелстван от наличието на печата върху строителната керамика на различни римски военни части. Трансмариска е римска и византийска крепост по брега на река Дунав. Името му е съставено от 2 латински думи – транс – отвъд и мариска – блато. По-късно, през 2 и 3 век, тук са разположени по различно време римски военни части на 11-ти Клавдиев легион, първи италийски легион и трако-сирийската кохорта. Крепостта е построена в края на 3 век при големите строителни мероприятия и военно-административни реформи на император Диоклециан. Селището е посетено лично от императора на 18 октомври 294 година, когато е поставено началото на строителството на кастела. Той обхваща площ от 65 декара и е с обиколка на стените 1000 метра. Към 299 година строителството е завършено и Трансмариска отново е посетено от император Диоклециан. Тогава е поставен монументален строителен надпис, който днес се намира в Букурещ. Античната крепост престава да функционира в началото на 7 век. По-настоящем стените на кастела са запазени на височина до 2-3 метра. С основаването на българската държава в края на 7 век, върху руините на антична Трансмариска възниква средновековното селище Тутракан. По-късно е изградена каменна крепост, отбелязана под името Рекран в труда на средновековния географ Ал-Идриси, при неговото описание на крепостите по българските земи през 12 век. Тутракан се споменава като Тарака между имената на крепостите на цар Иван Шишман, който според Нешри Али Паша завзел при похода си през 1388 година. Османският хронист подробно описва обсадата, първоначално успешната отбрана и последвалата по-късно капитулация на Тутраканската крепост.
Средновековната крепост продължава да функционира и през османския период, когато гарнизонът е съставен от местното българско население. През 17-18 век тя губи своето военно значение. Окончателно е разрушена в хода на руско-турската война през 1810 година. До днес е достигнало едно описание на нейните отбранителни съоръжения от 1445 година при превземането на крепостта от западноевропейските рицари, участници в кръстоносния поход начело с бургундският маршал Валеран дю Ваврен. Според хрониста, кастелът Турквант, разположен на брега на Дунав с квадратна форма, се състои от 4 стени, като на всеки от трите ъгъла има по една малка кула, а на четвъртия ъгъл има голяма квадратна кула, донджон, която е масивна, висока 10 стъпки. Номадските нашествия през 11 век нанасят тежък удар върху селищната структура в нашия край. Почти всички български селища прекратяват съществуването си. Оцелява единствено селището при Тутракан. Тук е построена крепост, която служи като свързващо звено между административните центрове Дръстър и Червен. Тя също има за задача да наблюдава и контролира безлюдните тогава степи на отвъдния Дунавски бряг. През 1388 година Тутракан пада под османска власт, но запазва своя характер на гранична крепост на брега на река Дунав. Според османските регистри от 15-16 век, населението на Тутракан е изцяло българско и е заето основно в отбраната и поддръжката на крепостта. Крепостта и селището са нападани и опожарявани от отрядите на Влашкото воеводство и неговите съюзници през 1445, 1462 и 1595 година. В резултат постепенно българите намаляват и в града доминира мюсюлманското население. Същевременно се възстановява селищната структура в региона. През 16-17 век възникват селата Старо село, Смилов Брод, Стар Смил, Белица, Бела Слатина, Дунавец, Спанчов, Малък Преславец, Кадък Кьой, Долно Оряхово, Сяново и други. От 17-18 век градът започва да се споменава от чужди пътешественици, когато Тутракан е пункт по пътя от Трансилвания през Букурещ до Истанбул. Същевременно грачето служи и като търговско пристанищно средище, обслужващо столицата на Влашкото княжество. През 18-19 век Тутракан и неговата околност са арена на ожесточени сражения при многобройните руско-турски войни. Градът е укрепен с землени фортификации и в него има значителен османски гарнизон. Последователно през 1773, 1810, 1829 и 1854 година руските войски атакуват и овладяват османските укрепления. В хода на тези военни действия голяма част от българското население от града и селата около него се изселва във Влашко и Русия. Нашия град има 2 исторически и 1 етнографски музей. Малко са градовете от нашия калибър, които имат 2 музея. Единият е общо исторически, а другият е музей на Дунавския риболов и лодкостроене. Пътешествието из днешен Тутракан, пазител на портите към едно героично и вълнуващо минало, продължава зад стените на историческия музей, където са събрани свидетелства за славната 20-вековна история на града. Музеят е разположен в великолепната Теодорова къща, построена в характерния за края на 19 век виенски стил. Теодоровата къща е принадлежала на заможния търговец Димитър Теодоров, а сградата приютява музея от 1993 година. На 3 етажа се проследява хронологически развитието на Тутраканския край от древността до освобождението от румънската окупация през 1940 година. Музеят разполага и с уникална иконна експозиция от възрожденски икони от Тутраканската духовна околия и снети от църковна употреба старопечатни книги и църковна утвар. Тук става ясно, че по време на османското иго имперските управници няколко пъти укрепвали крепостта на Тутракан, тъй като не без основание смятали, че това е най-лесната за преминаване точка на река Дунав и нейната слабо застрашава северната й граница. Именно тук, през 1773 година, генерал-майор Суворов преминава с 700 души реката, щурмува крепостта и я превзема. След оттеглянето на руските войни, турците отново влизат в Тутракан.
По време на Възраждането Тутракан се проявява като град на будни и любознателни българи. Още през 1862 година тук открива двери първото светско училище, а църквата Свети Николай е построена и тържествено осветена през 1865 година. Именно при Тутракан през 1867 година Дунав преминават четниците на Панайот Хитов със знаменосец Васил Левски. През 1876 година по техните стъпки минава и четата на войводата Таньо Стоянов, за да се включи в априлското въстание. Тутракан е освободен от турско робство през март 1878 година и пази спомена за онези вдъхновени времена, свеждайки глава пред паметниците на Апостола и Панайот Хитов и единствения паметник на територията на България на невероятния пълководец Суворов, който не е губил нито една битка през живота си. След освобождението, Тутракан се превръща в културен и стопански център. В началото на 20 век тук има 6 училища и 2 печатници. В Тутракан се издават 7 вестника и се печатат за първи път на Балканския полуостров произведенията на Чехов. Тук печатат произведенията си Яворов, Пенчо Славейков, Кръгът мисъл. След освобождението Тутракан бележи икономически и културен възход. Основен поминък на населението от града и селата става земеделието, лозарството и непосредствено с тях се развиват занаятите – коларо-железарството, ковачество, абаджийство, бачварство, обущарство, сарачество. Учреденото пристанище допринася за развитието на търговията и Тутракан започва да поддържа външно-търговски контакти с Европа. Особено известен става като център на дунавски рибари и прочути майстори на рибарски лодки, на дунавски водни мелници. Изнасят се рибарски лодки за Сърбия, Унгария, Австрия, Румъния и други. Тук към 1897 година рибарска професия упражняват 2297 души, а в началото на нашия век има 1437 рибарски семейства, които живеели в рибарската махала край брега на реката. Тутраканските рибари са наричани господари на риболова по Дунав и край речните езера. Тутракан е един от най-древните градове, които се намират на територията на Република България. Има страхотно много дадености, които досега ние не можахме да ги покажем, а именно с реализирането на проекта Трансмарийска древното начало на Тутракан, ние реставрирахме, консервирахме римската крепостна стена. Съответно, реставрирахме цяла улица, рибарската улица, с реставрация на 5 рибарски къщи. Всичко това е направено именно за да покажем на туристите, които са от Република България и на чуждестранните туристи, че тук още от древността се е развивала дейност и имало живот и именно този живот в последствие е дал поминъка на Тутракан. Това е Дунавския риболов. Рибарската махала в Тутракан е едно уникално по характера си място. Това е единственото рибарско селище в страната, което се обособило естествено по поречието на голямата река. Намира се в североизточната част на Тутракан и е разположено по протежение на крайбрежната ивица. Днес рибарската махала е архитектурен комплекс от 48 сгради паметници на културата. В началото на 90-те години на 20 век по проект на Националния институт за паметниците на културата са реставрирани 2 от къщите. Има планове и за възстановяването на 3-та сграда. Махалата е възникнала в средата на 19 век и това й придава възрожденския вид. Някои от къщите са построени преди 150-200 години и това ги прави особено ценни. В миналото жителите на Тутракан са се препитавали предимно с 2 занаята и двата обвързани неразривно с близката река Дунав. Това са рибарство и лодкостроителство. Най-умелите рибари са били тутраканци, а местните лодки били използвани по цялото българско поречие на голямата река. В началото на 20 век в града е имало 7 работилници за лодки, а повечето от половината население се занимавало с риболов.
Двата периода, през които Тутракан е бил в границите на Румъния от 1913 до 1916 година и след това от 1919 до 1940 година, до известна степен нарушили традициите в местните занаяти, но не и тези в областта на риболова и лодкостроенето. Къщите в рибарската махала са два типа. Едните са построени върху каменни основи, маза, която е дълбока 1,5-2 м. Този вид сгради имали само 2-3 стаи. Вторият тип къщи се характеризират с хоризонтално редените греди. За всички рибарски къщи е характерна липсата на двор. Рибарите не се занимавали с земеделие. Във всеки дом на източната стена имало икона на Свети Никола, под която мъждукало кандило всеки път, когато стопанинът бил за риба. Днес в рибарската махала има хотел и ресторант, а съвсем наблизо се намира единствената останала лодкостроителница, която днес е модерна фабрика за лодки, малки яхти и водни колелета и работи с поръчки от цял свят. Реката естествено оформя поминъка на населението. 2/3 от населението на Тутракан по време на османското владичество и непосредствено след освобождение се занимавало професионално с риболов. Тук е единствената естествено обособила се възрожденска рибарска махала, която сега, вече след реставрационните мероприятия, ще стане музейно открито. Най-много детайли от бита и живота на местните рибари и майстори на лодки могат да се видят в етнографски музей Дунавски риболов и лодкостроене. Той е открит на 3 септември 1974 година и е единствен в страните по поречието на река Дунав. Създаден е, за да съхрани богатата материална и духовна култура, обществено устройство и бит на българите от край дунавските рибарски селища. Не случайно музеят се намира в Тутракан, защото риболовът е основен поминък на населението в този край от древността до днес. В края на 19 и началото на 20 век градът се утвърждава като център на дунавския риболов. От тук се изнася риба, рибено масло, чере и хайвер за вътрешността на страната и в редица европейски страни. Експозицията е подредена в 7 зали и 2 интериора, в сграда паметник на културата от началото на 20 век. В хронологическа последователност са представени оригинални риболовни уреди от древността и използвани в съвремието уреди и съоръжения. Показани са оригинални въдици от кости мед, харпуни, глинени тежести за рибарски мрежи, железни съпкъни, кармаци, различни видове мрежи, изработвани от растителни влакна от тутраканските рибари – урие, дифан, ян, ласперник, чигарница, сетка, скумбрелица, оклейник, сертме и други. Освен мрежести съоръжения, са представени и кукисти уреди за риболов. Фотоси и графики обясняват начина на риболов в селищата по долния Дунав. Освен показаните риболовни принадлежности, се добива представа за обществената организация на риболовците, сметководството, вътрешната уредба на жилищата им, духовната им култура. Пътят ни завежда до уникалната сграда на църквата на Свети Николай. Построена е с даренията на родолюбиви тутракански граждани и осветена тържествено на 14 юли 1865 година. Катедралният храм се издига величествено с изключителната си архитектура. Храмът се различава коренно от църквите в другите крайдунавски градове. Разликата се състои главно в различното третиране на вътрешното пространство. Докато другите са с ясно очертан план, еднокорабни или трикорабни църкви, то при Тутраканската черква проличава тенденция за създаване на равнораменен гръцки кръст по един компромисен начин. Красивата и оригинална дърворезба на царските двери, иконостасът и стенописите са изваяни от майсторите зоографи на Требненската живописна школа Захари Цаньов и неговия син Стефан. Построен като символ на стремежа към свобода и национална идентичност, първата половина на 20 век храмът става жертва при отстояването на изконните български територии. Тутракан и неговата околност след 20-те години на 20 век имат незавидна и трагична съдба, тъй като попадат под чуждо владичество. Опустяват селата, земята се обработва ангария и богатите плодове се усвояват от чуждите владетели. Народът тъне в мизерия и безправие. От 1913 до 1916 година и след това от 1919 до 1940 година
Градът се намира в границите на Румъния. Именно при първата румънска окупация църквата Свети Николай е ограбена, служителите й са изгонени, а църковните книги на български са изгорени. През тези два трагични за Тутракан периода развитието му е почти спряло, а голяма част от населението се изселва. Боевете при Тутракан на 5 и 6 септември 1916 година ознаменуват една от най-важните и значителни победи на българското оръжие в аналите на Първата световна война. Само за 33 часа българският войник, предвождан от генерал Панталей Киселов, успява да превземе военна крепост, построена по проект на френски и белгийски специалисти и за 2 години превърната в една от най-мощните крепости по река Дунав. Народът нарича битката епопея, а военните специалисти – връх на българското военно изкуство и символ на героизма на българския войник. При Тутракан вечен покой са намерили над 8000 войници и офицери, от които 1764 български. Непосредствено след епичната битка, командването на 4-та пехотна Преславска дивизия решава всички убити българи, румънци и немци на бойното поле да бъдат погребани в форт номер 6, мемориален комплекс военна болница 1916 година. Той се намира на 8 км от Тутракан и е най-голямото военно гробище от войните за национално обединение на територията на страната. Днес комплексът е благоустроен, издигнат е параклис Свети Георги Победоносец, парк, а в алея на славата са изписани имената на загиналите войни. Мемориалният комплекс представлява един международен паметник, който се посещава от много изключително туристи, погребани са българи, немци, румънци и действително, за да се види и човек да се поклони пред хилядите ратници, загинали за обединението на България, но останали извън днешните граници на България, това свято място е Тутракан. То е символ на воинската слава, то е символ на българското воинско мастерство и героизма на българския войник. Мемориалът е посещаван ежедневно от граждани и от близки и потомци на загиналите, да се поклонят, да поднесат венци и цветя в памет на загиналите герои за Тутракан и Добруджа. Кулминационен връх на всенародната почет и признателност са народните събори възпоминания, провеждани ежегодно в първата неделя на месец септември. Мемориалът е паметник не само от национално, но и от световно значение. То е свято място, заклеймяващо войната. Съставна част от комплексното представяне на Тутраканската епопея е и новооткритата експозиция Тутраканска епопея в исторически музей, отразяваща тази славна страница от българската история. Тя разкрива безпримерния героизъм и храбростта на българската армия по време на Първата световна война в една от най-героичните битки – битката за Тутракан. Тутраканци, погълнати от ежедневните грижи, не пропускат дължимото отдаване на почит към живелите преди нас и проливали кръвта си за нас. Аз смятам, че всеки турист дошъл тук няма да съжалява и ще дойде отново, защото тук може да види възрожденски паметници, тук може да види античност, тук може да види воинската слава на България, тук може да се почувства българин. В Тутракан има няколко емблематични ежегодни събития, които не бива да се пропускат. Не случайно наричат Тутракан столица на кайсията. В началото на месец юли се провежда единствения в България празник на кайсията, а в началото на месец август, в продължение на седмица, Дунавския парк в Тутракан е огласяван от детска глъч, музика, илюминации в честването празникът на реката. Празникът на града е на 21 септември, денят, в който градът окончателно е върнат в границите на България през 1940 година. Безспорно залезите в Тутракан са едни от най-красивите по цялото поречие на река Дунав. Това е така заради речния разлив западно от града, чието води улавят последните слънчеви лъчи. Най-хубавото е, че след залез слънце, споменът за славната история на града възкръсва над потъналия в мрак бряг в един впечатляващ спектакъл от спомени, звук и светлина.